Здравейте, приятели! В този видеоурок ще ви покажа как с лекота може да добавите Call Now button или бутон за провеждане на телефонен разговор, който да бъде видим само единствено мобилната версия на вашия сайт и по този начин вашите посетители максимално бързо да могат да звънат на избран от вас телефонен номер с цел да отправят запитване за ваши продукти или услуги. За целта ще използвам плагина Call Now button. Преди това обаче искам да ви помоля да се абонирате за канала на OptiBG в YouTube и да кликнете на камбанката, за да не пропускате никакви нови видеоуроци, които качвам. Съответно, искам да използвам момента да ви помоля да се присъедините към Facebook групата, която съм създал за целите на видеоуроците, в която се говорим не само за тях, но въобще за идеи, проблеми и решения, свързани с самия WordPress. Благодаря ви, приятели, за подкрепата. И нека сега да видим как можем да работим с Call Now button. Както виждате, плагинът вече е инсталиран. Сега ще го активираме. След което ще отидем на настройки Call Now button. Настройките са изключително семпли, освен ако не кликнете на Advanced Settings. В случая няма да кликаме на тях първоначално, ами ще попълним само единствено тези две полета и ще кликнем на някои от тези чекбоксове. Първият чекбокс, на който ще кликнем, активира самия бутон, така че това е задължително да го направите, ако желаете да използвате бутона. След което трябва да въведете телефонен номер, към който ще бъдат извършени обажданията. Ще въведа нещо тестово. Започвам с плюс 359, което е кода на България, оттанатък ще въведа просто 0. След което ще въведа текст за самия бутон. Тук ще използвам класическото обадете се сега. И ако сложа отметка на тази иконка, т.е. на този чекбокс, ще скрие иконата, която представлява телефонна слушалка по подразбиране. Моя съвет е да не го правят, защото дизайн на бутона е по-добър по този начин. Сега ще кликна на запазване и съответно в нов таб ще отворя нашия сайт в десктоп режим. Както виждате, това вече е налично, но бутонът не е видим. Защо? Защото бутонът ще се показва само единствено на мобилна версия на нашия сайт. И нека всъщност да видим как това ще се случи. Във всеки съвременен браузър може да предизвикате тестови изглед, за да видите как ще изглежда мобилната версия на дадения сайт. В Firefox, браузъра, който в момента използвам, клавишната комбинация е Ctrl-Shift-M. Натискайки я получавам десктоп версия, т.е. мобилна версия на нашия тестови сайт. Както виждате, бутонът долу е наличен. Сега, ако задържа мишката, виждате, че в долния ляв ъгъл получавам тел 2 точки плюс 359 и нулите, които въведохме. Това е доказателство, че линкът е наличен и през мобилно устройство този бутон ще бъде активен и ще може да се осъществи телефонно обаждане. Нека сега да затворим този таб и да видим какви адванс настройки все пак имаме на разположение. Първата от тях е избор на цвят. По подразбиране е зелен, вие може да изберете друг. Изборът става изключително лесно, чрез палитрата или ръчно въвеждане на цвят в това поле. Може да изберете позиция на бутона, но обърнете внимание. Ако сте въвели текст, както ние въведохме горе, автоматично каквато и опция да изберете, тя ще бъде игнорирана. Следствие на което, нека сега за тестови цели да махнем този текст и да оставим бутона да бъде наличен в долния ляв ъгъл на мобилното устройство. Следствие на което, следващата настройка е клик тракинг. Може да проследите колко пъти е било кликано на този бутон. По подразбиране тя е изключена, но виждате, че имате възможност да добавите различни опции за проследяване с Google Analytics. След което може да ограничите появата на бутона или до конкретни публикации и страници, което е опцията по подразбиране, или да махнете бутона от конкретни публикации и страници. В случая ние ще го махнем от конкретни публикации и страници и за целта трябва да въведем ID на или страница или публикация. Откъде взимаме това ID? Отиваме на публикации, отваряме всички в нов таб. Имаме една единствена публикация, тя е дефолтната Здравей свят. Кликайки на редактиране, горе в URL-а виждаме пост равно на 1. Това означава, че ID-то на тази публикация е единица. Затваряме този етап и въвеждаме смело единица. Следствие на което имаме възможност да променим размера на бутона чрез този слайдър и подредбата, която виждате,
Тук можете да преместите слайдера в зависимост от настройките, които са показани за тази опция. Също така имате възможност да се върнете към стария дизайн, който е бил наличен в по-предни версии на плагина, посредством този чекбокс, съветвам ви да не го правите. Сега ще кликнем на запазване. Ще отворим отново нашия сайт в нов таб. На десктоп средата нищо не се е променило. Ctrl-Shift-M за Mobile View. И опцията, която избрахме, е налична. Бутонът е в левия ъгъл. Ако сега отида на Здравей свят обаче, бутонът изчезва, защото го премахнахме от тази публикация. С това този видеоурок приключва, приятели. Надявам се да ви е бил от полза. Ако имате въпроси или някакви предложения, свързани с видеоурока, не се колебайте да ги отправите по един от начините, предоставени на страницата за контакт на OptiBG. Също така може да оставите коментар под това видео, независимо дали го гледате в YouTube, градено на блога или в Facebook групата, за която споменах. Надявам се да се срещнем с вас там. А до тогава, до нови срещи, приятели. Благодаря за вашата подкрепа.